Някои хора преминават през живота винаги с чувството, че са сами или че не се вписват, независимо от факта, че са в компанията на други. Мнозина пък се чувстват по този начин дори когато са с семейството си. На какво се дължи това чувство? В нас ли е проблемът и трябва ли да се променим само за да се впишем? Или е по-добре да бъдем верни на себе си? Попитът на Мани и Джей Джей, винаги съм се чувствал така, сякаш съм последният избор на всеки. По-добре от нищо. Никога не съм бил във вътрешния кръг. Бях канен само на най-големите партита и събития. Винаги последен научавах какво се случва в училище и на работното място. Понякога се чувствам като губещ, споделя Мани. Никога не знам какво да кажа. Винаги, когато съм в компания, имам чувството, че всеки знае какво да каже, а аз нямам идея. Просто мълча. Когато се опитам да се включа или да отговоря на въпрос, ме връхлита тревожност. Сърцето ми започва да бие. Трудно ми е да произнасям думите. Това се случва на партита и родителски срещи и се чувствам осъден, сякаш съм на интервю за работа. Не се наслаждавам на тези преживявания, така че рутинно ги избягвам. Хората ме мислят за самотник или отшелник. Може би съм, обяснява Джей Джей. Хората като Мани и Джей Джей изпитвам подобни чувства в почти всички социални среди. Чувствителността им ги подкопава, като ги кара да осъзнаят, че не са в синхрон с останалите в групата, което увеличава тяхната неловкост и тревожност. Хората, които изпитват този вид социален дискомфорт, често са учтиви и внимателни. Те не прекъсват другите и използват думи като моля и благодаря, когато е необходимо. Често избягват зрителния контакт, защото това ги кара да се чувстват прозрачни. Смятат, че по този начин другите могат да разберат как се чувстват. Тези хора често са много интелигентни, но безпокойството им не им позволява да демонстрират това. Чувството на неловкост и несъответствие с другите често е обезоръжаващо. Това не им позволява да се самоутвърждават и да отстояват себе си в социалната група, въпреки че те могат да бъдат ефективни в среди, които са фокусирани върху определени задачи. Психология на вписването. Вписването в повечето групи изисква степен на съответствие. Необходими са общи интереси и начин на мислене. За да стане човек неразделна част от определена социална група, е необходимо да пожертва частица от индивидуалността си, с цел синхронизиране на гледните точки, ценностите и стиловете. Някои хора наподобяват хамелеони, тъй като се променят, възприемайки моделите на различни социални групи. Те влизат в групата и оставят своята индивидуалност зад себе си. За някои хора това се случва автоматично и дори не разбират, че са се променили, за да се впишат. Други са наясно и правят това умишлено. Ако сте от хората, които се чувстват отчуждени в повечето социални групи, това може да се дължи на факта, че вашата личност се съпротивлява на конформизма. Имате затруднения да харесвате това, което другите хора харесват и се съпротивлявате да промените начина си на мислене, за да се почувствате част от групата. Може би това е по-добрият вариант. Съответствие и лична стабилност. Личностите, наподобяващи хамелеони, са нестабилни. Да станем част от социалната група, като променим себе си, изисква дестабилизация, може би разрушаване на усещането за себе си, за да бъдем приети от другите. Нашата личност се съпротивлява на това. В горните примери Мани и Джей Джей изпитват тревожност в социални ситуации, тъй като се чувстват дефектни, защото не се съобразяват с другите. Обществото ни притиска да се съобразим. Ние сме призовани, а понякога и задължени, да приемем ценностите, гледните точки и преценките на другите и сме осъждани или подигравани, ако откажем. Това не е здравословно. Ако искаме да се чувстваме удобно сред други хора, трябва да намерим социални групи, които имат ценности, подобни на нашите. Ако все пък решим да бъдем част от група с различно мислене, тогава трябва да приемем, че ще се чувстваме неудобно, ако не се откажем от своята индивидуалност. Да бъдеш верен на себе си. Клара е от хората, които се чувстват комфортно в малкия град, в който са израснали. Като млада посещава университет и усвоява бизнес умения, които много успешно прилага в семейния бизнес. Успехът в бизнеса и създава контакти с други успешни личности.
тя е приятна и привлекателна и често получава покани за светски събития. На някои от тях Клара присъства, но се чувства не на място. По край новите си запознанства е поканена дори в голф клуб, въпреки че не практикува спорта. Поради факта, че младата жена не е запозната с гурме кухнята, тя не може да споделя рецепти за другите членове на клуба, което я кара на моменти да се чувства като аутсайдер. По крайна сметка Клара свиква да бъде различна, вместо да се опитва да се промени. Тя признава на другите членове, че никога не е държала стик за голф и задава множество въпроси за хранителни продукти, за които никога не е чувала преди. Независимо от всичко, Клара е приета като част от групата, но не участва в мероприятия като голф-турнири и вечери в гурме-ресторанти. Тя осъзнава, че не се интересува от голф и не харесва гурме-кухнята, поради което не изразява интерес към тях. Клара остава вярна на себе си. Посещава коктейли и други събития с новите си познати, но не се опитва да бъда като тях. Тя осъзнава, че така е пощастлива. Хората, които устояват на дестабилизацията в социалните среди, предпочитат да са различни от другите, вместо да променят себе си, за да се впишат. Индивидуалността не е слабост или провал. Приемането на несъответствието с другите води до по-голямо удовлетворение и намаляване на тревожността при отхвърляне на